По време на срещата си с френския президент Франсуа Оланд, министр-председателят Борисов е разяснявал повече от половин час с карта, енергийните трасета и възможностите на България в сектора. Той заяви, че е доволен, че е получил подкрепата на Франция. От своя страна Оланд уточни, че страната му ще направи всичко възможно, за да осигури енергийната независимост на България. Според него българската економика разполага с огромни възможности да приеме френски инвеститори. Франция винаги се е в тежки за България моменти или важни, нека да ги наречеме, когато трябва да се даде репер за развитие. Газовия хъб, възможността да се развие Южен поток до България и газовия хъб, плюс интерконекторите от LG терминалите. Би могло да се използва цялата газопреносна система на България с новите компресорни станции, с стратегическото място да се изгради един подобен газов хъб. Въпреки нашите усилия, стигнахме до извода и аз съм много щастлив, че президента Оланд ме разбра над една карта тога е половин час, е, чертах къде и какво може да се случи. И а, мога за българите да кажа, че намерихме необходимия мотор, който да ни помогне в осъществяването на тази идея. Разговорите между българският премьер и Оланд са били с разнообразна тематика, но основно са били съсредоточени върху възможностите за енергийната диверсификация. Това оточни след срещата Бойко Борисов, който е поканил френския президент в България.